Здравейте, господа, аз съм Вълката. И днес ще покажа една лесна Redstone системка с изключен бък, като само троли хората, които искат да ви бият. Добре. Redstone системката в принцип се включва някакъв, вие гонят някаква много тежка, вие се влизате в къщата, то назад, правите бравата, чупите табелката, бум, и това се отваря. И човека не може да мине. Ако се опита, отлагате в диамантни блокове и така. Там това го махам, това го слагам, само така като пиша. Няма нужда да пишете нещо, може да не пишете нищо, но аз съм така нещо да имам сега като раз. Да. И сега ще ви покажа как се направи такъв свят. За този свят благодарите не на мен, а на Сакадаун, от който излезте пък аз се правя това. Неговия професионален център или по-точно типа, който казва. Само където няма да ви показвам какво става и защото ще ми краше Майнкрафта. Няма само блок, защото ще ми краше Майнкрафт. Ще кажа Майнкрафт, от толкова Майнкрафт. Добре, пишете си нещо, например, аз ще напиша и се подкрепя на творчески режим. Тук изключвате генерални структури и така правите. Тук влизате и правите това. Трете всичко до двойката и точка за запетая и пишете 64. И така правите и се появява това дървена врата съм като половинката. Ето както виждате. Готово. Става на нов свят. Малко съм нервен, защото вече съм този епизод. Трети път. Първия път нещо клипа се бъгна, втория път нещо клипа не се качи, не се появи там, където бях сложил. Сега ще видим какво ще стане. Да, и сега правят обикновените неща. И трябва да се качим нагоре. И вече се превъртичка. Кацни на една от тях. Те са малко троски въртички така. И навърт някаква в която касната. Така. И право. А така. Малко на страни. И кацата върху нея. И пред нея има една друга вратичка. Ето гледайте сега. Аз се изхвачвам върху вратичката, която е станала невидима и това важи само за версите. Една версия под 1.6.0 и две версии над 1.6.0. И сега няма да показвам как се стои това, че ще ми краш Майнкрафт, ще ми се затвори, ще трябва да чакам. И ще трябва да правя, и ще трябва нещо, някакво да правя, за да ми се кача вече, която ще покажа. И иначе това беше поне, аз бях Волда и се е следващия епизод. Бум-ба-бум-ба-бем-бем. Да, аз ходя върху вратички, ички.